Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Интернет Кафе Симулатор. Имам една малко лоша новина, която ще разберете съвсем седмъничко. Преди да започвам обаче, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се, ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Така, вчера не успях, но днес със сигурност ще бъда на живо във Facebook страницата ми след 20:00. Така че може да очаквате, ще има само единствено ролплей. Освен това да ви напомня, че може да пазарувате от Ozomega, използвайки промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки там. И разбира се, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Този къде се чеша? Панда такава. Така, лошата новина. Докато съм събирал пари, изобщо не съм разбрал, ама сами откраднали батко компютъра. Другото, което е, нямам идея защо този стол бъгва и не го зачита. Поради тази причина, сяпа не зачита това. Смисъл, погледнете. Бъгавщина на макс. Поради тази причина ще ми се наложи тези двете малко да ги раздалеча. Ще трябва да купя нов компютър, който няма да излезе много ефтино и това малко ме връща назад. Така, сяпа не зачита този стол. Игра? Само на мен ли си толкова бъгава? И често казано, по-добре този компютър да седи на... Всъщност, чакайте, аз сега ще го поръчам. Нека си ги има и двата. Така. Пускаме това чудо на чудесата. Да ви покажа колко пари съм събрал. Имаме 5000, които 5000 не включват криптовалутата, която съм събрал. Няма да отварям кафето в момента. Така. Отиваме в интернет, отиваме на крипто и... Какво да ви кажа? Преди да започвам с клипа беше 28 000, почвам клипа 26 000, невероятно! Нищо, въпреки това, мисля, че съм изкарал доста добри пари от крипто, 2500, така че продавам всичко. След което отиваме... Опа, не тука. Всъщност точно тук бяхме, трябва да включим играта, за да продадем останалите. Една секунда, имам 16 перца. Мога да продам, продаваме. И това са 390 долара, така че по-добре да си ги взема. Добре, тук трябва да ги спамя ли? Спомням си, че преди писах нещо. Както и да е. Тагуто само с двойно А. Мисля, че за трети път подред ми се пада този. Не. Да. Готово. 390 долара. И така. Първото нещо, което ще направя сега, е да купя два компютъра. И много ми е чудно защо пазачът не го е спрял. При положение, че му плащам. Така, два такива компютъра са 3500, половината пара замина. Супер. Другото нещо, понеже започнах да се вбесявам, ще си наема чистач, защото наистина се вбесявам, и ще си нема готвач. И келнерка, тъй като има хора, които си поръчват някакви неща, няма кой да ги обслужи. Последният е гард, така или иначе съм тръгнал да давам пари, поне да платя за всичко и да знам, че няма какво повече да взема от тук. Така, отиваме на моето кафе и да видим какви апгрейди имаме. Стеърс, така, от айтемите имаме колони. Кафе машина, така ще я купим тази кафе машина. Тостер и хладилник. Купихме почти всичко и останахме с 950. Криза е. Голяма криза. Кафето е отворено, а клиенти не идват. Аз мисля, че вече сме на загуба. Това ли е чистачката? Боже мой, плащам за робот! Майко мила! А защо кафето не работи? Защо не идват клиенти? Къде са клиентите? О боже мой! Чакайте да взема двата компютъра. Аха, ето го първият клиент. Здравей, надцепена батка. Да, и той ще си седне на това. Чудесно! Да взема и този компютър. Този малко няма да е съвместим, да е, но както и да е. Този ще го оставя ето тук. Малко или много този кейс ще вдигне
цената на компютъра. Този отива на конзолата. Приятел, надявам се да си поръча. Добре, Limitless, нали? 30 минути. Майко мила, защо толкова малко? Другият компютър е на 6.6 в момента. А, не, чакайте. На 2. Ще му вдигнем малко цената. Този също до 7. Охо, клиентите започнаха да идват. Идеално. Бум. А, така. 77. Ще радеш парите, мале. Този ходи като някоя принцеска. Така, имаме поръчка. Нашата келнерка я отнесе. Браво. Трябва да купя спрей. Само да видя тази дама. Къде ще отиде? Добре, отиваме да купим спрей, защото тук смърди отвратително. И като цяло всеки ден трябва да пръскам. Това го разбрах по лошият начин. Здравей, дядо. О, този какво иска? Имам лоши новини. Записващото устройство проработи. Собственици на други кафета планират да ме елиминират. Трябва да приключим тяхната работа. Ако ги приключим, ще имаме повече клиенти. 1500! Майко мила! 4 C4-ки! То хубаво! Аз ще му платя, ама пара няма, маняк. Ще взривяваме опонентите. Дайте да напръскам, че някой е пръскал много тука. Готово. Вече мириш супер. Всеки ден трябва да пръскам. Той е готвач, ще работи ли или само ще му плащам? Охо! Добре. Е, така да е. Единия заради парфюма. Я да видим. Отнесе му го $10. Браво, бе! Браво, мадам! Супер си. Златна си. Невероятна си, бих казал. Я да видим как върви валутата. Ако имаме пара, ще платим. Охо, имаме пара, добре. Този плати през пост терминала. 500. Да видим къде е онзи лошаря, за да му платим. Клиенти ни трябват. И трябва да закупим според мен още един цял компютър. Хоу! Майко мила! Браво! Както те взривяват нашето, така и ние тяхното. Вече би трябвало нашето да не може да бъде бомбандирано, тъй като съм платил на най-добрата охрана. Ето този тук, батка! А! Вече да събере малко пари от тука. 73. Не, кой знае колко, ама... О! Нещо друго! Имам супер много умения, които да развивам. Ето така това. Това помага за клиентите. 84 за повече бакшиши. По-скоро това ще вдигнем и после ще наблягаме на майнера. Утре най-вероятно ще ми дойде сметката за тока, която няма да бъде много приятна. Отново ниска оценка. Нямам никаква идея защо. Какво трябва да направя толкова, за да ми се вдигне оценката. Хайде да напръскам веднага. Този седна там. 170. Много малко, бе. Добре, дайте да поръчаме неща за новият билд. Някой нещо поръча отново. А, жълта поръчка, така. Този го видях. Този открадна нещо. Чакай. Бате, ти сериозно ли открадна мишка за $10? Пах ти, човека. Разбирам защо съм си изтървал компютъра. Трябвало е да отида да го взема. Аз играх без слушалки и най-вероятно не съм го чул. Преде, няма ли такава опция някой друг да ми приема поръчките, аз да движа някакви други неща? Компютърни кейсове. Вентилатор, ужас, не. Про гейминг стол, 1600, майко ми, още взема този цвят, защото другия вече имам. Клавиатура, ето такава, разбира се. Лампи.
По-скоро искам такава на стената. Две ще купим. Мишка. Най-скъпата и... картини. Опа, чакайте малко, че ще си изтърва клиентите. Аз скоро трябва да затварям. Охо, това е 5 звезди, така. Upgradable table, това нещо. 5000 ще ми трябва. Майко мила, вие нормални ли сте, бе? Добре, дай, най-вероятно утре ще ги купя. Стол, клавиатура, мишка и бюро. Единствено монитор ще ми остане да апгрейдна. Много, много пари ще трябват. Този не си плати бой. Ама за 29 долара не знам колко си заслужаваше да го пребием. Така, затваряме кафето, че стана много късно. И очакваме клиентите да напуснат. 290, супер. Бакшиш. Този не знам колко даде. Още бакшиш. И парите, които имаме, са 3100. Добре, ако валутата се качи обратно на 28 000, ще бъде невероятно. Аз забравих да затворя кафето. Надявам се никой да не открадне нищо. Бързо да се прибирам. Така, лягаме да спим. И отиваме обратно в кафето по най-бързият начин. Опаля, дали кошарчето ще има нова мисия за нас? Опа, днес няма. Невероятно, не мога да повярвам. Дали не свършиха? Опа, мисля, че вече имам достатъчно, за да развия това. О, да, повече бакшиши, невероятно. И тук ще отключим за трети майнер. Супер. Мисля, че... като не съм го затворил, не се е затворил само. Това не е много добре. Така, видим сега дали от валутата ще успеем да спечелим достатъчно. Много сметки, много сметки, много чудо. Ау, сърцето. Заболя. Бум, 3000. Съмняваме. Май ще трябва да поръчаме нещата едно по едно. И тъй като останалите неща, свързани с компютъра, ги знам. Ще махнем стола, клавиатурата. И всъщност тези пари ще ни стигнат. Стола и клавиатурата ще махнем. Така, поръчваме. Оле-ле! Това чукте ли го? Ра-та-та-та-та! Направо го разкърти. Майко мила! Ей, затова го нех тоя приятел. Браво бе, господин Руснак. Само така, сука, блят, и напред. Дай тука ти 11 долара, че е криза, маняк. Благодаря ви, господин президент. Я да видя само преди това колко са наакали туалетните. Мога ли да ви гледам? Искам да ви гледам. Прав ли ще акате? Ач! Този предостатък го изкара! Майко мила! Защо някой акал тук? Защо? Мога ли да попитам? Ужас! Отвратителни хора! Безобразие! Добре. Този няма да си плати, нали? А, не. Платил си, добре. Здравей, Камила. Геймер Про мишка. Тази да я разкарам. Някой, ако може да ми напише долу в коментарите, къде мога да продавам някакви неща. Защото си нямам никаква представа. Така, масата. Тази маса... ох, той е много голямо, бе! А не, всъщност така не изглежда кой знае колко. И този брутален стол за гейминг ще бъде поставен ето тук. Опаля. Това мониторче също. Компютъра. Айде де. Айде директно така го пляскам. Много е досадно това с въртенето. Направо е вбесяващо. Е, та маса трябва да видя къде да я фърля. Тези навъртяха бая пари и сега, ако не си платят, ще платят по друг начин. Това... о, 300, добре, супер. Мале, това се оказа много, много голямо. Айде, още един легна. Това по-скоро в кухнята ще го закача. Не очаквах да е такъв гигант.
имаме две лампи, които би трябвало да повдигнат рейтингът на нашето кафе. Опала. А така светна. Супер. Абе, ще го направим доста яко. Нали сега в началото, докато нещата се подредят както трябва, ще отнеме някакво време. Всъщност тук горе ще стои по-добре. Ама и това трябва да го кача някъде. По-високо. Ето така. Това не работи. А, работи, не мога да повярвам. Вратата пак бъгна. Значи докато не снимах, вратата нямаше никакви проблеми. Почвам да снимам и вратата се прецака тотално. Обаче клиентите нещо не са кой знае колко, което не ми харесва. Или просто времето минава бавно. Не знам, може и това да е. Опа. Нова поръчка, супер. Още една поръчка. Тук не мога да пипам парите. Така, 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 така. А, тук мога вече. Опаля 5 и 9. Взеха ги и тези двете. Супер. Еми, би трябвало повече пари да правя, честно казано. Преде, тук при положение, че никой не го ползва, защо не мога да... Трябва да завърша сетъпа. Чакайте, това нещо не работи. Да, сетих се. Опа, моя грешка. Наистина, че имам 3 сетъпа. Тази маса, ако я изкарам, дали ще спре да я зачита? Чакайте да видим втората употреба. Кофата. Там имаше някаква кучешка глава. Тук има още едно педо. Добре. Да. Сами разбрахме къде можем да продаваме директно на втората употреба. Така че няма нужда да пишете долу в коментарите. Добре, де, какво стана тука? Как така ми изджобиха всичко? Стига, де, нали имах защита? Как гръмна? Няма да коментирам. Останах без думи. Този пич ще го сервирам да стои тука с надежда, ако гръмне втори път, да не се взривява, въпреки че ме съмнява. Значи много е досадно. Единствено, даже и машината се прецака. Брутално. А, what the... Окей. Топ игра. Слагам я ето тук. Пате, то всичко се разхвърчало. Ох. Най-вероятно до края на играта ще ставам потърпевш на такива глупости. Добре, имаме клиенти. Приемаме, през това време да оправим цената. 7 и 3-4. Бе, много малко. 3-4. При положение, че това нещо е 1000 и нещо и това е 1000 и нещо. Ма да, то столчето и другите неща са лоши. Добре. 2400 все пак успяхме да натрупаме. Limitless. Красота. Limitless обаче на по-ефтиния компютър. Можем да подобрим по кафето, освен нови етажи. Ами, за момента нищо. Имаме клиенти. Супер. Абе, развиваме се. Ама оценката все още не е много добра. А, и разбира се, забравих да пръскам. Пак е засмърдяло. Ай, чай, ти измия лицето, маняк. Ай, те напръскаме. Опа, герей сервитьорката, какво прави? Браво, бе! Златна кака! Кой не би искал да има такава сервитьорка? Какво друго можем да купим? Малко повече игри, така. Нека инвестираме $1000 в игри. За да има за клиентите повече разнообразие. 300 точно, а така, супер! Амогус! Изкарах мощно пари, мога да купя още малко. Аз взема Амогуса. И още едничка. И този сега ще плати. А, не. Добре, той е бил на аркадната. Този ще си плати на ръка. Вести и малко. Супер! Браво, браво, биеш ли ги? А, така. А, добре, че си хванала джойстика както трябва. Жена, какво да очакваш? Лелей! А защо преди не го застреля? Ще го убия, ей. Толкова това, че май си бърка в носа, не знам.
То маняк само за туалетната ли дойде? А, не, дойде да играе. Чай, аз забравих, че тук имам компютър вече. Така, последни клиенти, тъй като трябва да затваряме. Давайте, докато не са си тръгнали. Докато не са си тръгнали да взема парите от този тук, който постоянно спи, аз не го знам кога работи. Да, той нищо не е изкарал. Това са най-лошо пропиляните пари. Още поръчки предполагам за ядене. Дай, някой иска да му се увеличи времето. Заповядай. 500! А така, долу, долу. 500, 600. Абе, като за последни клиенти, тук една хилядарка ще си вземем. Готово. 620. Тази жена, която не знаеш как си играе, ще си плати кеш. А, не, мина през това. Окей. Този е кеш. И остана един последен, който вече е на $320. Аз какво ви казах? С една хилядарка. Готово. Тръгна си и тя жената. Затваряме кафето. Прибираме парите. О, няма да си плащаш и мадам. Е, съжалявам, ама батката ще щупи главата. Гледай са. Пау! Аркео, браво. 340. И хора, е време да приключваме до тук. Следващият път най-вероятно ще купим още една биткоин копачка. Трябва да видя, мисля, че имаше опция за други копачки, да. Имаше опция за други копачки, предполагам могат да се купават и други валути, но следващият път ще разберем. Ако искате още на тази поредица, разбира се, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!